Уважаеми съграждани, благодаря на всички, които в неделя упражниха своето конституционно право на вод. Благодаря и на онези, които ме подкрепиха като кандидат-кмет за община Казанлък. За съжаление, нашия вод в неделя беше опорочен по безпрецедентен начин в най-новата история на България. В неделя трябва отново да упражним своето право на вод. Да излезем и да избираме. Да избираме между полицейщината и демокрацията. Между настъпващата авторитарна власт в България и демокрацията. Между онова, което България не помни и вече забрави през последните 20 години, срещу авторитарната диктатура в България. Начинът, по който беше подменен вота ни, е безпрецедентен в новата ни история. Затова всички ние, леви, десни, либерали, демократи, безпартийни, трябва да се изправим и да излезем в неделя пред урните, за да покажем, че ние, народа, определяме вота. Ние, хората, определяме нашето бъдеще. А не да се примиряваме с «да, такъв е резултата». Надали някой от вас вярва, че в Казанлък в предходната неделя всеки втори е гласувал за управляващата партия ГЕРБ? Защото ние всички знаем, че през последните 2 години бизнеса, лекарите, хората на културата, пенсионерите, социално слабите бяха по най-безцеремонния начин разигравани и подигравани от управлението. Затова този безпрецедентен вод е вод на манипулацията. Затова в неделя нека излезем и покажем, че сме демократи. Нека излезем и кажем, че искаме свобода. Благодаря много на всички партии и организации извън ГЕРБ, които ме подкрепиха за втория тур. Това ми дава самочувствието и увереността, че ще спечеля в неделя на изборите за кмет на община Казанлък. Затова нека се обединим, нека излезем и по този начин да покажем, че манипулациите, направени с държавната машина, не могат да вървят срещу народа. В неделя ще избираме между авторитарното управление, гарантирано от ГЕРБ, и свободното и демократично управление, гарантирано от нас, хората. Предстои ни важен избор в неделя. Предстои ни да покажем, че не могат да манипулират нашия вод. Предстои ни да докажем, че сме хора, демократи и че искаме да живеем в свободна България. Затова нека всеки от нас излезе и гласува. Да даде своя вод, за да определим себе си и общината. Легендата, че ако управлява представител на ГЕРБ, община Казанлък ще бъде добре, се развенчава от опита до този момент, като фалиралия Видин, който се управлява от кмет на ГЕРБ, от фалиралия Ямбол и от много други общини в България. Личността на кмета определя управлението и изпълнението на решенията на Общинския съвет в една община. Имам опита, възможностите и желанието да работя за община Казанлък, защото никога не напуснах нашата община. Ще напомня само, че поемам няколко важни ангажимента. Да асфалтирам улиците в община Казанлък, да се справя и да осветя, почистя и озеленя. Едни основни ангажименти, които ще направят община Казанлък по-светла, по-чиста, по-европейска. В моя управленски проект ще намерите само конкретни ангажименти, които ще изпълня, а не обща фразеология, каквато намирам в моята опонентка. Затова в неделя трябва да избираме между конкретиката и между общата политическа фразеология. Давайки своя вод за мен, избирате кмета, с който можете да говорите на ти. Кмета, който няма да е безразличен към социално слабите, към пенсионерите, към младите хора, към жените в активна възраст и към хората с увреждания. Избирате кмета, който ще поддържа категорично местния бизнес. Избирате кмета, който ще оставя бюджетните средства в община Казанлък. Избирате кмета, който обича своята община. Затова в неделя нека докажем, че можем да обърнем вота. Нека в неделя се изправим срещу държавната машина и кажем да,
Ние обичаме община Казанлък, обичаме България. Затова казваме да на демокрацията в нашата страна. Благодаря ви.